Здравейте хора, днес ще пробвам ето тези бомбони. Вижте ги. Мисля, че трябва да се белят. Така че ще разберем. Нека да започнем първо ето тези. Хоп. О! Вижте ги как изглеждат. Готини са, като грозде. Са... Мен прилича, че като малина, но... Са готини, смисъл, изглеждат много сладки, така че да ги пробваме. Не са чак толкова зле, колкото аз си мислех. И ето ги. Не знам дали могат да се берат. Мисля, че не. А, могат? Чакайте. След да пробвам де. Но ето. Успях да го обеля. Са колко добре, но все пак. Това отвътре е по-лепкаво някакво. Но са вкусни наистина. Готини са. Така че нека и ето тези да пробваме. Първо да се описа да ги отворям. Да ги отворя. Хайде, защо един бомбон не мога да отворя? Вижте ги. Готини са и те. И такива не съм яла и миналите никога не съм виждала дори. Сега за първи път си реших да ги пробвам. Ето ги. Значи, това е вкусно, но мисля, че другото ме хареса малко повече. То вкус. Значи и двете изглеждат много сладко. И това се бели хора. Чакайте. Да, това го белих много по-лесно. Ето. Но и да видим дали това ще. Това залепка, мисъл, по-малко такова се залепя по зъбите все едно. Нека и ето това да пробваме. Вкусно е то. Хора, да, 8 от 10 на днес пробваме и чао!